Знаете ли коя е най-красивата книга в Оринч? Ето я. Нека ви я покажа. Това, което ме грабна е, че когато е затворена, образува картинка. И самия модел на книгата е много красив. Аз лично не съм виждала по-красива книга. Книгата се казва Мечът на Кайген. Имаше втори вариант на книгата, в която корицата беше мека, а когато тя е затворена, нямаше картина. А сега нека ви разкрия една тайна. Когато закупихме книгата, тя беше с прозрачен найлон. Започнах да я разлиствам, разбрах, че това е всъщност мека подвижна корица, а тя е всъщност такава. А сега ще ви прочета за какво става въпрос в книгата. Хилядолетия наред полуостров Косанаги е дом на могъщи войни, способни да оформят острията от лед. Те са непобедимите защитници на империята, или поне така смятат. Роден в легендарния род Мацуда, Маморо винаги е знаел своето предопределение – да овладее бойните техники на семейството си и да брани родината си. Майка му Мисаки, от друга страна, е принудена да скрие миналото си на умел боец и да бъде покорна съпруга на велик, но студен и властен войн. В дома им, както и в империята, властват ред и безусловно подчинение. Ала една кървава битка ще разруши всичко, в което са вярвали. Една майка ще трябва да си спомни коя е била, а един син ще трябва да открие собствената си истина. Кореци. Книгата, тя беше неопакована. Значи найлон.